Здравейте, хора! Сега искам да ви обясня още нещо. Знам, че преди няколко дни ви казах, мога да си едитвам видеята. Да. Сега вече с помощта на Canva мога и да слагам тъмнейли на видеята. За което дивача много ти благодаря, брат, че ми каза тази програмка. Много си див. Така, нека да почваме. Тук сме, хора, окей. Така. Ето тук почнахме. Аз малко се качих нагоре. И вече съм ето тук. Както виждате. Това е OnLoop, обаче с лава, не знам. Никога не съм го играл. Сега ще го видим. Нека да видим. Нека да не е като OnLoop Tower. Защото OnLoop Tower не беше много забавен. Накрая рейдж куитнах, както забелязахте, предполагам. Какви са тия сините нещица? Да се надяваме, че това ще е по-яко. Обаче няма такова за броене. Това е малко тъпичко. Тук сигурно няма да има чекпоинти, ама... Да. За сега да. Ма предполагам, че има чекпоинти. Няма как да няма чекпоинти. Според мен ще има чекпоинти. Защото това е мега труден мап. Сигурно. Нали? Би трябвало да има чекпоинти. Но да. Може и да няма чекпоинти. Може би трябва да сме късметли, че да го минам. Но да. Както ви казах, научих се да правя тъмнейли. Тошко, играли се още? Да, между другото, Тошко не искаше да играе на този мап и лефна. Така че да. Заради това не сме двама в момента. Защото Тошко лефна. Така че да. Заради това съм сам. Тошко лефна, защото не се играеш на това. Ето поканено. Еми, Тошко не знам. Ако нали няма да иска да играе на това, което аз играя. Така. О, латка се пия? Нещо? Това ми изглежда доста кратко. Да, това е доста кратък OnLoop. Това е най-краткият OnLoop, който съм виждал. Но сега... Накъде? Насам. Аз мисля, че с тия стигнахме до тука. Пресори, че малко стоя на едно място, просто много ме сърби тука. Еда нещо. Но са ме сърби, да. Кой не го е сърбял нос? Напишете в коментарите. Нека да се признаем. О, не! Не, хора, вижте къде бях. Чакай. Може би ще можем да читам. Не можем да читам. Не можем да стоим, нямаме мата. Поемам, че бича няма как да сложим матова. Пич, как се слайдвам, бе? Интересно. Да. Това, така. Така, отново сме тук. Отново сме тук. Сега, нека да не падаме. Значи аз този път, миналия път избързах. Защото вижте, тия са наредени. Ма и тук има едни, където не са наредени, а са разделени. Окей, хора, минах колите. Супер гадните коли. Ето, може да видите.
Да, имаш и продължение от тези гадни коли. За съжаление. Но, да, минахме ги. Това беше краят на колите. Да се надяваме, че никога повече няма да ги срещнем. Което означава, че не трябва да падаме нито един път. Но да. Вие няма да ги видите, ако, нали, аз падна. Защото аз ще спра видеото, нали, и просто, нали, ще се включа отново, когато... Защо са толкова малки? И ще се включа просто, когато... Минах. Къде? Меша тим лидера. На него ли трябва да се кача? Не, продължавам да съм. Да, и нагоре. Или? Май няма накъде. Овска е много гадно. Аз сега откъде да знам накъде. Там дрехи, окей. Аз мисля, че трябва да... Хора... Дайте да кацам на някоя кола. Нека да кацам на... Ето тази. Тая ми харесва. Така. Не искам сега на механите. И ей сега тук почва голямото катерене, хора. Тук няма да скипвам, искам просто да ви покажа колко време съм се катерил тук. Вие ако искате може да си скипнете видеото, моля ви се намеканете. Така. Вие ако искате може да скипнете видеото. Ето става още малко, ако все още гледате. Нали не сте скипнали видеото. Така. Ето го, готово. Това беше, хора. И сега почва катеренето на катеренето, хора. Както виждате, тук е супер красиво, защото гледаме надолу, където има лава. Така че ние не искаме да докосваме тази лава никога повече през този живот. Кой иска да докосва лава? Хора, какво беше това, което току-що направих? Буквално аз паднах и след това се хванах. Мисля, имах чувство за секунда, че ще падна, ма не паднах. В смисъл, не ми излезе бутона, нали, за скачане, но аз по някакъв начин се качих. По някакъв начин ми е излязло, не знам. Аз не го видях. Къде? Меча тим лидера. Така и сега на меча тим лидера скачам. Защото явно е насам, окей. Ми няма на къде. Скок. Да, явно е насам. Що мога да се хвана. И сега насам. Може. Да, сега насам. Насам. Или пък навътре. Не мисля, хора. Не мисля, че това ще е правилният избор. Да. Абе, не мисля да се катеря от тук. Може би тук ще ни даде някакъв скип, но аз не искам да се катеря от тук, защото най-много да паднем от скипа. И то даже сигурно няма и път, така че... От сега да не е като... И аз не знам вече. Кое беше това? Точка му се джойна в играта. Ало? Ало? Да. Искате да видя какво правиш, аз съм готов с мапа, Ама не искате да чуя малко. Ти си преминал, добре? Да. Аз все още снимам. Да, и аз снимам. Ти ли снимаш? Да. Аз съм на 28-та ми минута. Аз не съм си го спирал, в смисъл аз само си го спирах, защото нали ти казах какво правях. Аз си казах даже. Браво. Искам да те чуя, да те питам как си. Окей, съм, да.
Не знам какво да ги правя, брат. Но то няма и чекпоинтовете, че това е рязко. Това е много лесно, много смисъл е бързо. Не е лесно, защото току-що паднах. Хора, вижте колко бях близо. До края, да? Буквално бях накрая. Хора, бях накрая. Не трябваше да падам. Не, ти левкаш ли? Левкам. Той и аз паднах. Ами да, хора. Ай, покани ме. Чао. Хора, това ще бъде от клипа. Довиждане. Мен